Предстои да видим един много интересни кадри. Моля, видео! Това, което видяхте, е само част от виртуозните умения на моите гости тази вечер. Дами и господа, представям ви звездите на световното известно баскет шоу Антуан Микстейп USA, баскетболистите Филип Чемпиан Хот Шоус и Грейсън Бучър Професора. Добър вечер, здравейте! What's up, man? What's up, man? Ой, как ги правите тия неща? How do you do these things that we showed? Които ги видяхме сега на видео. It's really like a natural skill. Това си е нещо природно. Всеки ден, когато играе човек, крайна сметка, a great talent. Се превръща и в талантлив в този спорт. So all together practice. Така че най-важното са тренировките. А талант? What about talent? It's a lot of talent, but мисля, че изисква и талант, разбира се, но в крайна сметка, ако искаш да бъдеш голям баскетболист, трябва наистина много да тренираш, трябва постоянно да бъдеш в залата и трябва да искаш да станеш талантлив. Не може просто ей така да гледаш телевизия и да го направиш. Аз съм много упорит, обаче нямам талант за баскетболист. Въпреки, че съм 2 метра висок, бил съм професионален състезател на един български баскетболен отбор, професионален. За кратко появих се за 30 секунди в края на един матч. 30 seconds. Да, okay. Подозирам, че ме взеха, защото просто ще донеса много, как да кажа, забавни моменти в отбора, но съм бил в професионалната българска шампионска лига по баскетбол. Повече на рапър приличаш. На кой рапър, бе? На Eminem ли ти прилича? Eminem. Who, Eminem? Eminem. No, Mr. Clean. No, Mr. Clean. Много готин рапър е Мистер Клин. Той е страшен. Добре, приключим темата с таланта. Явно аз нямам талант, а вие имате. Откъде си? Where are you from, originally? И какво значи това Hot Sauce? From the United States. Аз съм от САЩ. Знам, че си от Съединените щати. Убеден съм в това. Гледал си филма Белите не могат да скачат? Have you seen White Man Can't Jump? Yeah, I've seen a lot of times. Доста пъти съм го гледал. But you should ask him that question. Ема трябва него да го питаш това. Какво правиш ти тук в цялата тази ситуация? Ти си бял, не знам дали забелязал. Ти си бял, човече. Ти си бял. И що ти викат професора? И ще кое е това Hot Sauce? Това означава лютив сос. Какво означава ти професор? Викат ми професора, защото обучавам хората на игрището. Казвам им в този случай, че белите хора могат да скачат. Обучаваш хората на игрището? People on the court. I teach people on the court. Приличам ли ти на people? Do I look like people? Can you teach me that is? What you want to know? Какво искаш да знаеш, ще те науча. Ми някакъв голям тарикът лък. Something, a big trick. Basically, when you mean teach, you mean embarrass. Когато казвам преподава и казва, че учи хората, има предвид, че ги кара да се чувстват зле. Един вид ги потиска. Искаш да ме потиснеш? Do you want to embarrass me? По-време научи на някой номер, с който ако отида на някакво случайно на някаква баскетболна площадка и да ушашкам всички и да им кажа, окей, аз мога някакви номера, които ме е научил великият професор! Добре. Нещо простичко. Трябва да се опиташ да вземеш топката. Да, трябва да се опиташ да ни отнемеш топката. Да ти отнема топката. Момчета, донесете ми пистолета, ония големия с... Трябва първо да правиш това, което аз правя. Да, имам един Desert Eagle, такъв пистолет, да, израелски, много е готин. Трябва да правиш това, което аз правя първо. 50-ти калибър, разбираш? Виждал си го, знаеш как гърми, като гръм. Да, окей.
Човече, ти си много бърз. You're very fast. Заповядай. Кажи, професоре. Ти си бял, не забравяй, че си бял, не можеш да играеш. Белите не могат да скачат. Бял си, не можеш да бреш, ти я взема. Номер едно! Трябва ти признае нещо, че не мога така между краката, защото ми пречи едно нещо и не мога си го Не играм само на баскетбол, имам и други таланти. Окей, заповядайте, седете. Да, при всички положения. Добре, как ги правите тия номера? Забелязали как ми го мушна между градата? Как ги правите тия неща, момчета?